Здравейте хора, аз съм XXVoxPro и тук с мен е Баба. Да. И днеска ето този Skydog иска да вляза в сървъра му и да ми види паса. И така да ми хакне паса в PvP България. Този се опита да скамне и дамастъра. И ако някой от стафа гледа това, смисъл. Чата на МСГ да види, че ми е давал IP. Я дай пак IP. Даже имам скриншот преди малко. Чакай. Ето го. Ето и даже съм се и направил скриншот преди малко. О, не, това не. Ето, скриншот. Се направих даже от преди малко. Просто не мога да кажа какъв скамер е. И се опитва да скамне хората и да им вземе никовете. И затова моля някой, ако може да каже на стафа и да му изпрати доказателство, да пише. Да, това ще отклипа и чао.